тези от вас, които не ме познават, се казвам Ганчо Илиев, но мисля, че всички ме познавате. Първо да ви благодаря, че сте част от тази среща, от това събитие, тази дискусия в рамките на изпълнението на проект, финансиран от Оперативна програма Развитие на човешките ресурси с основен бенефициент община Стара Загора. Провеждаме това събитие в навечерието на Международния ден на ромите 8 април. Събитието има основна цел да акцентира върху проблемите на ромската общност и да си кажем какво постигнахме до този момент в изпълнението на проекта, какви са нашите цели, какви са нашите идеи за решаване на проблематиката и как виждаме да се структурират от тук нататък нещата. Позволете ми първо да дам думата на госпожа Чакърова, заместник-кмет на община Стара Загора и ръководител на проекта Отскоро, която да ви приветствам. Заповядайте. Добър ден, уважаеми дами и господа. В аванс да честитя Международния ден на ромите, първо за 8 април и днес съответно е и много хубав празник в сферата на здравеопазването към всички здравни работници и заети в здравеопазването. Целта на този проект е всъщност насърчаване и включване на уязвими групи в много дейности. И смятам, че голямата ценност на проекта е точно това, че разкрива много възможности и дава в много насоки потенциални възможности за кариерно ориентиране, за обучение, за развитие и за максимално включване на общността. Действително съм отскоро в проекта, но за сметка на това, в рамките така на една седмица успях да разгледам всичко, което се е случило и с господин Ганчо Илиев поддържаме контакт постоянно за събитията. Ползотворността на проекта е несъмнена и смятам, че всъщност тя ще бъде с една отложено време, те първа по-голямо обучение, по-добра квалификация и повече възможности за реализация. Благодаря. Помнете, че да гледате презентацията. Благодаря. Както каза госпожа Чакърова, ползите от изпълнението на едногодишния проект са много и те първа ще бъдат виждани или така наречения данък добавена стоеност от проекта те първа предстои. В основата е инвестицията в образованието и аз като човек, който се занимава с финанси и с икономика, мога да кажа, че няма нищо по-добро, няма нито един ликвиден инструмент, който да дава най-добрата ликвидност в света открит, отколкото образованието и по-специално ранното детско образование. Проектът даде възможност в сферата на образованието да се структурират, да се направят много неща и да се даде възможност на много хора да бъдат ангажирани в заетост. Паралелно с това се даде възможност на хора, които имат здравни и социални проблеми, да се структурират и да се търси дългосрочно, устойчиво и качествено решение. В рамките на днескашната среща темата и дискусията ще бъде насочена върху проблемите на интеграцията на ромската общност и преодоляването на съществуващите стереотипи. Това беше една от целта на проекта, за да видим какви са основните проблеми на ромската общност, къде са квалифицирани, къде са акцентирани и как точно стоят в сферата на решаването им в община Стара Загора. Може би в национален мащаб мога да кажа, че България е шампион по приемане на документи за интеграция на ромите. От 90-та година до този момент България има приети над 34 стратегически документи. Но в сметка на това пък общините като Стара Загора има устойчиви модели на интеграция и ученето чрез правенето е факт благодарение на това, че община Стара Загора и в частност партниращи организации дадаха възможност първо на много хора да придобият квалификация, да получат качествено образование, да получат качествена здравна и социална услуга, паралелно с това и да имат възможност да се развива самата общност в посока
придобиване на по-висока степен на образование. И тук е момента да кажа, че в Стара Загора имаме 38 студенти от ромски произход, които учат в медицински и хуманитарни специалности, което е позитивно за самата общност и добър пример за нея. Така че ето това са едни стереотипи и нагласи, които общността променя. Паралелно с това, пазейки културата, пазейки своят език и начин на живот, общността намира ценността в образованието и развива самата общност към посока младите хора да имат своята реализация на база придобито образование и квалификация. Чрез проекта имахме възможност и към настоящия момент много млади хора да бъдат квалифицирани с различни професии, което съществено промени нагласите. И в тази връзка, от вчера си мислехме как да структурирам програмата и говорейки с колегите, реших, че е хубаво да направим в навечерието на ромския празник, Международния ден на ромите, след малко ще разберете защо е 8 април, една кратка историческа ретроспекция на историята на ромите. Със сигурност и представителите на ромската общност, които са в залата, ще чуят неща, които не сте ги чували или не знаете за тях. Направихме една презентация, аз я кръстих, така и колегите иронично се смееха, история в картинки. Да разкажем за ромската общност по начин, по който самата общност е различна и пази своята идентичност, своята култура и своята специфика. А тя е интересна, когато я познаваш. Когато не я познаваш ромската култура и ромската идентичност, няма как да говориш позитивно за нея и нагласите винаги, като кажеш ром, да се сещаш за нещо негативно, за нещо лошо, че ромите единствено и само крадат, продават децата си или живеят в лоши социално битови условия. Мисля, че това нещо започва вече много-много добре да се променя. Така. Несъмнено е доказано, че произхода на ромите от Индия. Някой може би е чувал или не знае, или знае вече, че произхода е от Индия. В средата на първото хилядолетие от нашата ера, те напускат местата, където са били основно в Индия и се насочват основно на запад, спасявайки се от бушуващи войни. Значи всички тези неща са доказани с изследователска работа на етнолози и хора, които се занимават дълги години с ромска история и култура. От Индия ромите преминават през Персия и Армения, докато стигнат чак до Византия. Вероятността да се установят за по-дълго в империята за това свидетелстват голям брой думи, идващи в езиците, които са говорили по тези земи. Причината за по-нататъчното разселване на ромите от Средния изток към Запад е турското нашествие сред Византия. Големите ромски общности възникват и на територията в Гърция. Тук мога да ви кажа, че преди 10 години започнах да се занимавам с изследователска работа на ромски език в Стара Загора, на групата на фичирите и мога да ви кажа, че този език, който се говори в Стара Загора, такъв ромски език се говори в Северна Гърция. Така че думите, които използват в ромски език ромите в Стара Загора, ги срещнах и така активно говорят и добре разбираемо на същия ромски език като диалект в Северна Гърция. Ромите стигат земите на България около 1300 година. Някои историци обаче са на мнение, че първите роми се появяват тук през 9 век. Първите исторически сведения за присъствието на ромите в Европа датират от 14 век. Така че виждате, че това е един много дълъг преход и има много малко останали исторически данни и факти за самата ромска общност, за историческата и принадлежност и за историческите културни събития. Идвайки в европейските страни, ромите се представят най-често за поклонници или беженци от Египет. Затова много пъти се сбърка, че произхода на ромите е от Египет, а не от Индия. Първоначално ромите биват приети радушно, но в края на 15-ти, в началото на 16-ти век, повечето въвеждат строги закони, насочени срещу тях, на базата на номадския си начин на живот. Различни са местата, откъдето идват и основно остават, но в повечето случаи, базирайки се на номадския си начин на живот, нямат трайно пребиваване. Това е включително и в историческите документи, които датират и в българската история.
Голяма част от ромската общност на база гоненията са се опитвали да бъдат асимилирани, да останат в местата, където живеят и да запазят своите занаяти и професия. Те са били изкусни майстори на железари, ковачи и са били също уважавани музиканти. Нещото, което съществено прави, че в България датират исторически документи, че през 19 век голяма част от ромското население се населва в места, където основно са търсили заетост и са търсили възможност за трайно намиране на своето препитание. Един от историческите документи, който запазва това нещо, е, че първата ромска текстилна фабрика в Сливен е изцяло управлявана и ръководена от роми. Може би над 95% от работещите и така ръководителите в предприятието са били от ромски произход. Тогава собственика е бил дълновиден и е заложил на това да обучи и да даде повече възможност на ромите да бъдат трайно населени и да получат своята първа професия и занаят. Малко историческа фактология. През 1901 година в България се свика първата ромска конференция, която сама по себе си създава предпоставка за трайни условия в живота на ромите. Първата ромска организация Египет под ръководство на Шакир Пашов, това е името на човека, който се смята за първия ром, който повежда ромското движение в България. На база на което се издава и първия вестник Тернипе, което значи възпитание. В рамките на периодите назад има различни исторически фактологии за това какво се е случвало и какво точно е ставало с ромските общности. През 1971 година в близост до Лондон на 8 април се случва първият международен ромски конгрес. В рамките на този ромски конгрес се приемат няколко важни неща. 8 април е датата и се взема решение оттам нататък този ден да се чества като ден на ромите, но не като празненство, а не като нещо, в което да се прави и показва ромската култура, а денът, в който да се почитат жертвите на Холокоста. Лично аз съм бил в музей във Вашингтон за Холокоста и оттам има фактологически данни, че 500 000 роми са загубили живота си в нацистска Германия и са били експлоатирани в тези лагери наравно с еврейската общност. На този конгрес, освен че се взема решение 8 април да бъде честван като Международен ден на ромите, се приема и ромското знаме. Може би повечето от вас не са го виждали. Това е ромското знаме. Преобразно представлява синьото, е преобразно небето, зеленото е земята, колелото или чакрата на живота е показателно за това, че ромите имат номадски начин на живот и нямат постоянно при обитание. Сега нещата вече са коренно различни. Повечето ромски общности не живеят в Катуна, живеят от Сендъл, имат трайно своите домове, живеят в добри условия, една голяма част от тях и се стремят към добро образование. Паралелно с това, на този първи конгрес се приема и химна. Ромският хим, може би повече сте го чували, Джелем Джелем, в изпълнение на сръбски музиканти е основният хим, който ромската общност се препознава и признава в целия свят. Тук виждате и превод на самата песен Джелем Джелем и практически от тук нататък се предполага, че вече знаете, че ромите имат знаме, трябва да знаете, че имат и хим. В България също се случват няколко важни неща. Скоро след рухването на комунизма през 1989 година в София се учредява Демократичен съюз Рома. Това е първата демократична организация,
негов така ръководител, лидер е известният театрален режисьор Мануш Романов, който така е един от хората с висок принос за културата на България. Мануш Романов, той се сменя името, Мануш на ромски значи човек, Романов от общността. И практически си остава това име. В рамките на първи ромски депутат на Великото народно събрание, паралелно с него влизат и други представители на ромската общност, като част от Великото народно събрание. Това е в рамките на изпълнението на ромското движение, тъй като преди това ромската общност са имали своите лидери, имали със своето представителство, но то е било така ангажирано на база партийна принадлежност и е нямало съществено и важно значение в развитието на ромски език, ромската култура и ромските традиции. Паралелно с това са имали и ромски вестник, което се е казвал Невод Ром или новествено и важно остава трайни исторически статии за събития в ромския живот. Имало е и индивидуален самостоятелен театър ромски, където са правени постановки с основно присъствие на представители, артисти, самодейци от ромски происход. Лично аз съм виждал исторически документи от тези събития. Все още сградата на ромския театър съществува. Тя е в София, на улица Александър Стамбулийски. Сега е със статут на читалище, аура. Така че, ако някъде по някакъв начин минете или видите тази сграда, да знаете, че това е бил първия ромски театър. След периода на 89-та година са правени много опити този ромски театър да продължи да просъществува като ромски, но в повечето случаи той е бил третиран като дискриминационен и според Конституцията на България не може да има специални институции или специални права за хора, които са с различен етнически произход. През 2005 ромите имат своя парламент, който работи в Съвета на Европа в Страсбург с основно насоченост към правене на програми и противодействие на сегрегацията. За съжаление, сегрегацията или живеенки на хора на едно място от една и съща общност се третира като средство за отделяне, средство за възпиране на процеси на дискриминация и в тази посока се смята, че процесите на десегрегация или разселване или неструпване на едно и също място на представители на ромската общност да създадат предпоставка за това да живеем и да общуваме заедно, за което в някаква степен бих се съгласил. Затова процесът на десегрегация, който създаде държавата в посока повече представители на ромската общност да напуснат сегрегираните общности и да не учат в сегрегирани ромски училища, даде своя резултат и не случайно за това, което малко преди това казах, че голяма част от ромската общност, която в момента са студенти или завършили образование, благодарение на това, че те са напуснали общността като възможност за образователна интеграция или учат в среда, в която учат с представители на другата общност. Смята се, че ромската общност в България, в света е между 8 и 15 милиона. В България по официална статистика след последното преброяване ромската общност е 325 хиляди. По неофициална информация и по наши наблюдения, по наши изследвания, по наши проучвания, мога да твърдим, че ромската общност в България е между 800 и милион. Тя се базира на това, че голяма част от общността при преброяването не е питана или не е имала възможност да се самоопредели. Паралелно с това има много хора, които смятат, че е по-достойно да се представят или да се определят като представители на друга етническа група поради ред фактори, свързани с дискриминация. Но лично за мен, нали, това не ангажира, нали, абсолютно никой, ромската общност със сигурност е много повече над 325 000 души.
Ромите си имат неписан кодекс, това се базира на тяхната културна идентичност. Както казах, те живеят в строго затворени семейни единици и сами по себе си имат вътрешни правила и като цяло се стремат да ги спазват. Това са правила, които са наслагвани във времето и самата общност не търси по някакъв начин да създава нещо по-различно. Важно е да кажем, че в посока създаване на културна идентичност в ромската общност и припознаване на такава, ромската общност има своите традиционни културни взаимоотношения и влизайки в самата общност, работейки, тъй като виждам бъдещи работници, виждам представителите на общността, едно от нещата, което със сигурност трябва да се направи и да знаете, че е важно за общността вие да познавате тяхната културна идентичност, да познавате спецификата на взаимоотношения, да познавате центровите на влияние, да търсите прекия контакт с тези хора, за да може наистина те да ви се доверят и да започнат да имат максимални доверителни и така ситуации, в които взимайки децата да бъдат образовани, помагайки на семейство да промени своят социален, образователен и друг статус, да са наясно какво правим и постигам. Но казва, че по принцип в ромската общност се работи трудно или се създават някакви предпоставки на заплаха. Аз мога ви гарантирам, че последните 15 и повече години ние с колегите работим не само в квартал Лозенец, работим на територията и на още много други махали в страната и като цяло на този етап, спазвайки основни принципи на взаимоотношения, познавайки културата, познавайки традициите, познавайки принципите на взаимоотношения, сме нямали проблеми от гледна точка на комуникация и на взаимодействие. В рамките на всичките тези години сме помагали и сме търсили помощта да бъде насочена равнопоставено от гледна точка на това ромската общност да получи възможност също да участва в общността. И тук е момента да ви кажа, че голяма част от проблемите на общността не се решават или намират своето дългосрочно, ефективно и смислено решение тогава и само тогава, когато се подхожда повърхностно и не се търси решението от самата общност. Не се търси прякото активното участие на общността от гледна точка на това те да предложат решението или да търсим промяна, доколкото те могат активно да участват и да я поемат. През годините един от въпросите, на които ми се налагало много да отговарям, къде са парите за ромите. Лично аз съм правил изследване и съм виждал и мога да ви кажа, че пари за ромската интеграция има. Въпросът е, че в какъв аспект се изразяват и къде стигат, а къде е резултата, видим или не видим. Самия факт, че в България в момента има голям брой, стотици са младежите от ромски происход с статут на студенти. Голям е процентът на ромите, които завършват висше образование, но друг е въпросът, че на базата на дискриминация, защото те са двойно дискриминирани, първо, че са млади специалисти, нямат опит, нямат стаж и второто, че са хора от общността, където си е дискриминация в друг аспект, не намират своето реализиране. Много опити сме правили и на този етап може да кажа, че са неуспешни в това да дадем възможност на повече млади хора от общността да намерят своята реализация. Няма как да се случи това нещо, ако от другата страна няма разбиране, няма яснота, няма готовност да се направи. И затова много ценен ресурс от млади специалисти от общността напускат страната, нямат своята реализация и отиват да работят в чужбина, защото виждат преграда, виждат стереотипи, с които те трябва да се сблъскват. И обратната връзка към мене, какъв беше смисъл да отдела 4 или 5 години и да инвестирам в това образование, като аз ще бъда третиран като ром или като циганин, при условие, че никога няма да бъда оценен. Но надявам се, нали, съвместно с всички нас, представителите на общността, студентите, представителите на институции, тази ситуация да бъде променена и много скоро ние да говорим за позитивни примери. Днес имахме пак такива случаи, в които показвахме млади хора, които наистина избират и искат по някакъв начин да променят
първо своята съдба, а в частност и да променят своята съдба на своите близки и познати. Имаме още няколко неща, които мога да ви кажа, но в този случай, нали, ще влезем в режим на дискусия, за което ще, нали, ще спрем камерата и ще си поговорим за неща, които вас ви вълнуват или вас така като цяло искате като цяло да дискутираме в посока образование, здравеопазване, социален и здравен статус.